Здравейте от клиниката по кардиология на болница ИСУЛ. Аз съм Гергана Добрева. Вие сте с предаването за здраве и медицина Пулс. Знаете ли, че най-честата причина за да потърсим спешна помощ е гръдната болка? Кога гръдната болка е свързана с кардиологичен проблем, ще разберем от моя събеседник, доктор Людмил Шопов. Благодаря за гостоприемството, доктор Шопов. Моля. Вероятно сте чували, докторе, думите «боли ме сърцето», но сърцето боли ли? Като цяло това е един от най-честите, едно от най-честите оплаквания, което имат пациенти, които посещават спешен център, спешен кардиологичен кабинет или като цяло кардиолог, когато търсят нашите пациенти, с оплакването от някакъв вид гръден дискомфорт. По-скоро сърцето не боли, но въпреки това оплакванията са свързани с гърдите. Тоест винаги или почти винаги има някакъв вид оплакване, което е свързано с гръдната част на човека. Какви могат да бъдат причините за гръдната болка? Това, което нас ни интересува като кардиолози, първо да се съсредоточим върху нашата си патология. Основното заболяване, което води до гръдна болка, това е исхемичната болест на сърцето. И част от нея е така наречен инфаркт на миокарда. Тоест, това е първото нещо, за което винаги мислим, когато чуем гръдна болка, гръден дискомфорт, за което трябва да мислим. Естествено, има други заболявания, които са също от нашата палитра, като острите аортни синдроми, най-същественият пример е дисекацията на аортата, белодробния ембулизъм, който също е едно заболяване, което въпреки, че е белодробен, практически е нещо, което лекуват основно кардиолози. Перикардитът или това е възпалението на турбичката около сърцето също може да доведе до гръдна болка. Естествено, трябва да имаме така, някакво познание и върху останалата патология, т.е. останалите органи, които са в гръдната клетка. Съответно, това са различни белодробни състояния, спонтанния пневмоторакс, който също е едно доста остро настъпващо състояние, различни проблеми с хранопровод, с стомах, жлъчни кризи, които много често, освен болката в областта на жлъчката, имат и гръден дискомфорт, болка в рамена, в гръб и така нататък. Тоест, това са голяма палитра от заболявания, които ние трябва да внимаваме, за да не пропуснем нещо животозастрашаващо. Може ли сърцето да боли от стрес? Сега въпросът е много интересен и трябва много внимателно да се отговори, тъй като има една отделна единица нозология, която се казва стрес-индуцирана кардиомиопатия, което е животозастрашаващо състояние. Може би някои от вашите зрители са го чували като синдром на разбитото сърце, Такотсубо синдром също се казва в нашата литература, което е много тежко състояние, води до нерядко и до летален изход, при което за щастие това е много рядко. Нали, не е както това, което обикновено повечето хора поне веднъж в живота сме изпитвали, дали от силна тъга, дали от някаква емоция силна, някакъв дискомфорт гръден. Тоест, двете неща не трябва да се бъркат и не трябва всеки, който усети някакъв лек дискомфорт, нали, да мисли, че е най-тежкото нещо се случва с него. Но наистина има такава кардиомиопатия, която е животозастрашаваща. Какви са въпросите, които задавате на пациента, за да потвърдите или отхвърлите кардиологична диагноза? Ние разпитваме пациент, когато снима анамнезата, така да се каже, ние много внимателно подбираме въпросите, които задаваме нашите пациенти. Тъй като не трябва да са много насочващи един вид, те да ни кажат това, което ние искаме да чуем, в същото време трябва малко да ги насочваме, защото те са понякога много разпиляни. Когато имаме един остър епизод на гръдна болка, много често пациентите са и психомоторно възбудени, емоционални, някои от тях не могат дори да за секунда да спрат да говорят, те не могат да ни чуят като хората. И тогава наистина трябва да има такива въпроси, обикновено неврологичните, които са, те са по хода на ребрата. Имали сме такива случаи, когато има гръдна болка от така наречен херпес зостер, пък още не са излезнали хубаво, нали, обривчетата, които да ни насочат и нас, и ние сме се чудили, нали, какво е, що е, но
това е хубавото, че когато се ориентираме за цялата обстановка, нали, за цялото състояние на пациента, имаме и друг вид набор от неща, които мога да свършим. Тоест, не винаги се осланяме само на клиниката, макар че тя е много важна. Когато говорим за исхемичната болест на сърцето, обикновено оплакването е от рода на много тежка болка, стягане в гръдната област, като натиск, който описват пациентите. И много пъти, когато ни викнат на консултация нашите колеги от спешното отделение на Царица Йоана ИСУЛ, тогава само пациента, като още преди да са ни показали кардиограмата, пациентът само като каже, че усеща, че някой му е стъпил на гърдите или че се чувства като в менгеме, общо взето нещата на 99% са ясни. Че се касае за миокарден инфаркт, нали, което изисква много спешно, нали, обработка на пациента и съответна последваща терапия и поведение. Тоест при пациент, който наистина има инфаркт на миокарда, ние разполагаме с малко време да решим какво да правим. Пациента до 2 часа би трябвало да е вече в център, който може да му направи коронарография, т.е. сърдечна катетеризация, където евентуално да се постави, нали, стент или да се реши как да се продължи по-нататък с поведението и с лечението на пациента. Докато други състояния, естествено, спрямо това какъв е риска на пациента, може да се поизчака, да се направят други образни изследвания, кръвни изследвания и така. Възможно ли е инфаркт на миокарда да протича с болка високо в слънчевия сплит и човек да си мисли, че е от проблема му с стомах? Съвсем възможно. Съвсем възможно. Затова е много важно, когато хората, които имат подобни проблеми стомашно-чревни, усетят някакъв вид промяна в това неразположение, тази болка, която усещат. Това е много важно. Тоест, те са свикнали до сега по един и същия начин и изведнъж става нещо по-различно. Сега, естествено, това може да е нещо по-неприятно. Някои хора, които имат дълго време чревни проблеми, стомашни проблеми, могат да имат кървения, перфорации и така нататък, но може да са направили инфаркт. Наистина, особено от така наречени долни инфаркти, много често имат подобен тип симптоматика. Хората чакат пред гастроентерологичния кабинет с, нали, часове, да кажем, в същото време той има инфаркт. Наскоро имахме подобен случай с пациент, който, жена, която идва в нашето спешно отделение за повод на коремна болка. Докато им прави тази коремна болка, в един момент проблема се качва вгоре. Съобщава за гръдния дискомфорт и за минути изпада в безсъзнание. Тоест, наистина за секунди става въпрос, тоест прави някаква камерна ритмия, звукачествена, която практически не може да поддържа кислородното насищане в организма и тя губи съзнание. Като съответно след това, нали, те много бързо ни извикаха колегите, помогнаха ни заедно с анестезиолози, успяхме да транспортираме жива в друго лечебно заведение за последващо лечение. Какъв е характера на сърдечната болка? Пак, нали, отваряме скобата, че болката при инфаркт е една, при дисекация е друга, при белодробен емболизъм трета, при перикардит четвърта. Това са основните състояния, които ние като кардиолози трябва да имаме предвид, когато някой ни казва за някакъв гръдния дискомфорт, не е общо казано, включително и сърдечната недостатъчност, която някои хора усещат не като задуха, ами като дискомфорт. Тоест, това са някои състояния, които ние всеки един път, когато преглеждаме пациент в спешно отделение, трябва да ги изключим. Това, което коментирахме вече за тежестта, за стягането, за чувството, че някой е седнал върху гърдите, това е така наречената стенокардия, ангина, т.е. това е усещането, което хората имат, когато имат инфаркт. А често пъти хората имат и преди това такива оплаквания и те знаят за тях. Така наречената от едно време гръдна жаба, която все още някои пациенти ни казват, че имат. Тези оплаквания те са свикнали, но те, ако се засилят, тогава вече явно има някакъв проблем, който трябва да се търси и да се решава. Обикновено трябва няколко минути, до 10, до 20 минутки. Ако е по-дълго, 20-30 минутки, може вече да се касае за истински инфаркт на миокарда. Тогава често има и така наречената вегетативна симптоматика, т.е. има изпотяване, пребледняване, гадене, повръщане. Т.е. това са допълнителни симптоми, които показват, че ситуацията е сериозна. Когато говорим за острите аортни синдроми, най-така сериозният пример е дисекацията на аортата, тогава пациентите обикновено съобщават за раздираща, много остра кинжална болка в гърдите, като интересното е, че болката практически следва хода на самата дисекация и може да има тенденция да отива от едно място на друго, т.е. започне от гърдите,
и да тръгне към гърба, между плешките и така нататък. Болката, която има при перикардния излив и при перикардита, който стана доста често след коронавирусната инфекция, защото това е едно заболяване, което обикновено е след вирусни заболявания, последствие. Там болката се води плевритна, т.е. болка, която се засилва, когато човек вдиша, когато смени позицията на тялото. Това се води плевритна болка, защото освен перикарда се засяга и част от плеврата, от обивката и на белия дроб, което пък води до тези оплаквания, които има. И белодробния емболизъм, там освен, че има болка, понякога няма, но освен, че има болка, има и много изразен задух. Тоест, когато пациент идва при нас, обикновено не е само с едно оплакване, нали, то е с една, нали, симптомно комплекс, който ние трябва да решим какви са точно нещата. И естествено, освен на анамнезата, която трябва да снемим, понякога нямаме толкова време да си разпитваме пациента, а както ви казах, слизаме в спешно отделение с готова кардиограма на пациента. Там, ако видим промени на кардиограмата, вече много лесно нещата... Добиват яснота. Да, добиват яснота. Винаги е хубаво, ако пациентите имат възможност да си покажат стари документации, да знаем какви лекарства приемат, защото е много важно едно състояние да се третира адекватно. Тоест, даването, да кажем най-грубо казано, на антибиотици на човек, който, примерно, има инфаркт, ще му влоши състоянието, нали, ако си мислим, че има някакъв проблем, да кажем, възпалителен. И обратното, нали, когато пациентът има, да кажем, пневмония, не трябва да правим коронарография, защото си мислим, че болката му от инфаркт. Тоест всички тия неща трябва да бъдат съобразени. Сърдечно-съдови или белодробни заболявания са сред най-животозастрашаващите състояния при гръдна болка. Ще разберем, но веднага след рекламите. Сърдечно-съдови или белодробни заболявания са най-честата животозастрашаваща причина при поява на гръдна болка. Когато говорим за животозастрашаващи състояния, свързани с гръдната болка, определено челното място на кардиологичните заболявания. От към белодробните, това, което е най-притеснително, това са така наречения пневмоторакс, спонтанен пневмоторакс, обикновено при млади, високи мъже най-често се случва, или при хора, които имат вече съпътстваща патология белодробна. Дали ще е хронично обструктивна белодробна фиброза или някое друго хронично белодробно заболяване, те възможно да направят също пневмоторакс, което е едно състояние, което много рязко просто се случват нещата и няма как човек да остане безразличен, да си каже, бе, то ще ми мини. Нали? Ясно е, че нещо се случва, човек усеща, че нещата не са окей. По тая причина търсят помощ и съответно трябва бързо да се реагира. Нашите състояния, кардиологичните, понякога са с малко по-протрахиран характер. Имали сме не един, двама пациенти, които идват след като са направили инфаркт няколко дена по-рано. Тоест, това, което му питахте в началото за болките в областта на гърдите, обикновено докато тече исхемията, т.е. докато сърдечният мускул не се снабдява добре с кислород и с съединителни съставки, тогава има и болка. Т.е. има съединения, които се отделят и се получават това чувство на този дискомфорт. Когато вече това приключи, практически болка няма. И човека може да си е помислил, че 2-3 дни просто е настинал, или, знаете, с работата на кематици, нещо го е надухало или нещо от този сорт. И за съжаление тогава, ако последствието за мускула на сърцето е голямо, може да се направи много малко. Тоест, от тук идва и съвета към нашите зрители. Гръдната болка, гръдният дискомфорт, особено когато е започнал остро, особено когато е с тези характеристики, които коментирахме, задължително трябва да се посети спешен център. Нашия спешен център, който е в УМБАЛ Традиционна ИСУЛ, постоянно има такива пациенти, дали самонасочили се, дали дошли с спешна медицинска помощ. Това е една от най-честите причини и за посещение на спешен център глобално. Тоест над 10% от пациентите, които идват в спешно отделение, имат гръден дискомфорт някакъв вид. Какво съдействие може да окаже близкият на пациент с гръдна болка, когато пристигне спешният екип? Първото, което е много важно, че говорим за пациент, да кажем, който предполагаме, че има инфаркт. Обикновено хората тогава са наплашени.
Тоест, те имат едно чувство за обреченост често пъти. Не могат да стоят на едно място, постоянно се нали, въртят, макар че усилието им провокира понякога повече засилване на болката. Това е един от също критериите да оценим каква е болката, нали, гърдната болка. Тогава близките може би ще са по-адекватни. Какви медикаменти приема пациент, важно е да се знае, какви болести има пациент. За съжаление, понякога се случва, докато се изчаква спешната медицинска помощ, пациента да загуби съзнание или да му прилошее. Тогава вече е много важно да се започне качествена кардиопулмонална ресуситация. Или това е така наречен индиректен сърдечен масаж. Това е нещото, което практически задвижва кръвта на човека, докато той не възстанови неговата спонтанна циркулация. Тоест, важното е да се прави нали, адекватен сърдечен масаж. Има си алгоритми, нали, 30 пъти масаж, нали, 2 пъти вдишвания, но най-важното е сърдечния масаж. Това е нещото, което ако бъде изпълнявано адекватно, докато дойде компетентен човек да поеми, може да спаси човешки живот и за щастие сме чували за такива неща по новините. Какво да бъде поведението на пациент с доказана исхимична болест на сърцето при поява на гръдна болка? Това са хора, щом вече е доказана, те явно вече са имали ангина, т.е. вече са имали някакъв гръден дискомфорт и те си го познават. Много често се е стигнало до някакъв вид повлияване на това състояние. Т.е. трябва да има оптимална медицинската медикаментозна терапия, която е базирана на проучванията, които са страшно много в областта на кардиологията и кардиологията е лидер в медицината, базирана на доказателства. Освен медикаментозно лечение, има и лечение, което е интервенционално. Всички знаят за катетеризацията на сърцето, нали, за поставянето на стентове, балони и така нататък, което много тези пациенти вече при тях се е случило. И след постигането на добър ефект, те са забравили какво представлява тази гръдна жаба, която ни казват до сега. Но ако в един момент това нещо се случи от начало, отново, особено ако много им напомня на епизода от инфаркт, ако са карали, тогава задължително по най-бързия начин трябва да посетят спешен център. За съжаление, телефонните обаждания, които бяха много характерни по COVID-кризата, все още продължават. Ние поддържаме връзка с пациентите си по телефони, по различни социални съобщения и така нататък. Те не помагат в този случай. Тоест, трябва да се направи електрокардиограма, да бъде прегледан пациента от лекар. Как ще коментирате тезите? Рискът от сърдечен удар е най-нисък в събота и най-висок в понеделник. Има доста проучвания, които дават различни оценки на това кога има най-висок риск, кога, ако се случи, не дай си Боже, някакъв проблем, се реагира най-адекватно. Ние се шегувахме с колеги, че има подобни, които казват, че докато има конгреси по съответната специалност, тогава нещата са по-добре. Тоест едва ли не, когато всички са учат, някой, който остава да работи, си върши по-добре работата. Трудно може да се коментира за дните от седмицата най-вече, макар че понеделник е един стресов ден и хипотетично е възможно тогава да набъбват. Доколкото знам, има такива проучвания и за суицидни ситуации и за много други. Това, което е важно да се знае, че и ние го знаем, е, че неприятностите най-често се случват рано сутринта и другото е сезонността. Тоест, зимния сезон е най-неблагоприятен за нашите пациенти поради много причини. Един от най-добрите илюстратори в медицинската история, Франк Нетер, има една много хубава картина, която показва как човек, мъж, възрастен, излиза от заведение, ресторант по-скоро, и се хваща на гърдите и една виелица, нали, която се вижда. Тоест, това са предпоставките след едно тежко на прехранване, повече солено, което е приел човекът, възрастният мъж, който мъжете са по-рисковият пол за исхемичната болест на сърцето, възрастта също естествено, студа, който е навън, замърсения въздух, който също той нали, едва ли го е нарисувал, но то е ясно, че в зимата е по-лош въздуха, който дишаме. Т.е. всичко това са предпоставки за един такъв остър инцидент. И не случайни са и препоръките, които виждаме от лекари по новини, да се внимава, когато
са тия екстремните температури и през зимата, съответно и през лятото. Доктор, сега сме в месеца на жените. Някакви препоръки за дамите да кажете колко здрави са техните сърца? Ами за здрави, за жените въпросът е много интересен и много комплексен, защото жените като цяло не са много представени в клиничните проучвания, които се провеждат. Тоест, те са малък процент, обикновено 20-25%, повечето са мъже. И когато говорим, да кажем, за исхемична болест на сърцето и за болката, ние казваме типична болка имат по-често мъжете, докато жените, диабетиците, възрастните хора, те имат по-атипична болка. Да, обаче проучванията са с мъже, т.е. ние не можем да кажем дали наистина атипичната болка на жената е атипична или просто така сме свикнали, защото така сме учили с годините. Много е важно, жените, това, което трябва да знаят е, че въпреки, че имат някаква протекция от половите хормони, в един момент протекцията отслабва. Самото ранно настъпване на менопауза също за нас е знак за това, че пациентката е по-рискова от останалите пациенти. Фамилната обремененост, по първа линия баща преди 65 годишна възраст, преди 55 годишна възраст или майка преди 65 с подобна оплаквания, с подобна симптоматика, сестра. Това са, нали, индикации, които ни дават, че трябва да сме по-внимателни. Много е важно за жените, не че за мъжете не е важно, но да разкарат цигарите тотално. Тоест, едни от най-неприятните инфаркти, които сме виждали, са при жени в по-млада възраст, т.е. преди 60 годишна възраст. След настъпването на менопаузата, като цяло рискът за мъжете и жените сравнително се изравнява. Даже в така, след 7-8 декада жените стават вече по-рискови, тъй като за съжаление мъжете вече ги няма. Т.е. там са поизпадали от класациите. Да. И към финала на нашата среща, докторе, ще ви помоля да споделите някакъв интересен медицински казус от вашата практика. Ами, знаете ли, те не са един и два. Общо взето всеки ден се сблъскваме с интересни казуси. Сърдито Йоанна Исус е една болница, в която идват пациенти от всякъде. Може би малко страни от исхемичната болест на сърцето, но имахме пациент, който в Бургас, мъж, който получава гръден дискомфорт, колабира. И случва се така, че е опериран при нашите колеги от уши, нос, гърло. Звъни на тях и те му казват да идва в ИСУ. Той идва тук и виждаме, че всъщност той е с белодробен емболизъм. За съжаление, по една или друга причина не е диагностиран когато трябва, но въпреки това пациента сам успява да дойде със собствения си автомобил до тук, за да може ние да го диагностираме, да го лекуваме и да го изпишеме жив и здрав за Бургас. Толкова за днес. Разделяме се с пожелания за здраве и добро настроение. До нови срещи!